Здравейте, уважаеми зрители, на тройния ни вариант, защото когато такъв гост има в студиото, и TV1, и Live Sport, и Live News, и на ринга, и котараците, трябва да се обединим в едно, защото по-голям котарак за събеседник тук в студиото едва ли може да се измисли. И в добрия смисъл, разбира се, и в закачливия, защото космополитна фигура в български обществен живот и най-вече спортен и футболен, като Наско Сираков, по принцип, винаги от всеки ъгъл трябва да се експлоатира максимално. Дори да не стигаме до семейната му история, до успехите на Илиана Рави и художествената гимнастика, защото те си тема на други разговори. Сега му казвам здравей, добре дошъл. Здрасти. Надявам се в позитивна емоция от футболните резултати на Левски, но и от едно събитие, което аз също в личен план много му симпатизирам. И на което ти си нещо като, как да кажем, лице, като посланник, може би. На сайта Макдоналдс вече върви съответната кампания. Но ако искаш ти с някои изречения да обясниш как се появи там, кой те покани. И след това технологията на записване за българското участие на Мондиала в Русия през лятото. Ники Кънчев ме агитира за тази кампания. Този истински лескар те. Виж какво, с тях лошо, без тях още по-лошо, така че аз ги приемам. Няма проблеми. Плюс това, наистина смятам, че за едно българче да присъства и да бъде на финала на световното първенство, да излезе, да стъпи на терена, това ще е може би един от най-незабранимите му мигове в живота. И затова и приех с голямо удоволствие. Аз вече казах няколко пъти, сигурен съм, че нашето дете ще бъде най-хубавото и най-умното там. Между другото, да завъртим около това темата, нали, да още малко хвърлим светлина, че става въпрос за една кампания, която се регистрира на български момчета, момичета, няма значение футболисти или други спортисти, или дори може да са и по-пълнички. Да и да не са спортисти, да. Точно няма така, да, защото това е една социална програма и в световен мащаб. От тези деца, които излизат за ръчичка с футболистите, нашия представител ще на самото откриване на Мондиала в Москва. На откриването или на финала. Или на финала, да. Тоест, двата най-силни момента. Абе, като няма българи, по принцип, като България няма да бъде на световното поле, но българче да е... Вече забравихме какво е, да. Да, но българче да е там, няма проблем. Аз сега ще ти кажа защо от личен ъгъл го оценявам като страхотна емоция. Първо, това е една традиция сравнителна фона на вековните истории на футбол, по-отскоро. Това е може би от 20 на години, да речем, няма съществува. Така. И аз ще ти кажа, ти като дете не знам, най-вероятно не са ти извеждали така за ръчичка, но моите деца, когато Реал Мадрид гостуваше на Лудогорец, и аз все още не бях разсърдил достатъчно Кирил Домовчиев, нали, да от неудобни въпроси, да не ще да ми отговаря сега. Та тогава с контакти, с възможности, уредих моите два близнака. Не с контакти, с връзки си бил. Добре, айде, кажи връзки, назовай нещата с истинските имена. Да? И глагол уредих. Да, и за това казах и глагол уредих. През твоя Даши Наско Карайванов и през Кирил Домовчиев и Петричев и така, да излезат на матча на стадион Васил Левски и топът им се падна. С който идея бях казал? С Реал Мадрид. Девойката излезе с Рамос, момчето с Марсело. Искам ти кажа, че въпреки, че са фенове на Барселона и двамата, това има емоция, което става за цял живот. Те точно бяха и на 7-8. Това е безспорно. Това е безспорно. Аз затова казах, че на това дете със сигурност това ще е един от незабравимите му мигове в живота. Ако е футболист, ще го оцени от тази гледна точка. Ако е най-обикновено дете, атмосфера, публика, музика, фенове, ще го замая направо. Нещо уникално. И знаеш каква друга покрай това информация събрах за тази традиция, прекрасна, между другото, за излизане на дечицата с футболистите. За големите клубове и така развитите държави с сериозен футбол и финансови ресурси, там си чакаш ред, записваш и детето и дори е платено и то официално. В смисъл, плащаш такса, за да ти излезе детето с футболист. Те там почти всичко си е официално, така че... А ти знаеш ли го това факт? Да, че има такса. Разбира се, да. И в този смисъл нашите деца, които кандидатстват, едно от тях ще е супер привилегировано. Абсолютно. Защото му се поемат разходи за самолет, родител, престой, нали така?
Между другото, на световното всичките деца, които ще присъстват, ще бъдат избрани по този начин. През Макдоналдс? Да. Еми, чудесна кампания. Те са явно един от сериозните спонсори на мундиалите. Абсолютно, да. Еми, добре е, че и от България ще има при всички положения представител. Няма все пак колко страни са в света. Не може да има от всичките. Е, значи сега да страдаме, че ние като национален отбор отдавна вече ги гледаме само по телевизията, мисля, че са... Е, ние сме изстрадали достатъчно. Достатъчно. И това е чисто български представител, съдия, за съжаление. Също няма да имаме, мисля, че двама футболисти се очертава на централния нападател на Лудогорец Шверчок, резервата на Левандовски и един от Авея... Ама те не са българи. Те не са българи. Аз така искам да пренеса малко погледа. Да, момчетата да отидат, разбира се, но... Ами, стискаме палци първо тази кампания наистина да запали повече деца, да се записват на сайта mcdonalds.bg с вътре с правилата за участие, възраст и всичките изисквания за записване. Още повече, че лице като Наско Сираков сигурно ще допълнително ще привлече ваш интерес. Аз по този начин исках малко да преминем и към български клубен футбол. Ти, сега хората си кажат, ама той е дошъл в студиото, защото Левски би онзи ден в сряда и само е лесно да говори. Може и така да го приемат. Преди това щеш ли да дойдеш да обсъждаме ситуацията в Левски, ако не беше тази победа? А по-добре, за мен е по-добре да говоря за Левски след победа. Не че кажа кой знае колко хубави неща, но след загуба е много лесно да се говори. Аз поне така приемам неща. Ние си мешахме по мое време да стигнем да играем в най-големите отбори. Само това можеше да си мечтаем. И наистина да си мечтаем само. Ако никога не съм вярвал като малък, че наистина ще ми се отдаде възможност да играя в Левски. Докато съм бил малък, разбира се. А то си на световно, с националния екип. Не съм и се простирали мечтите. Живота беше съвсем различен, съвсем друг. Как се казва внучката? Добре, бе. За публиката. Илиана. Тя, между другото, възторжена, между другото, не знам как намира в сили енергия и малката Илиана да види от толкова ангажименти в федерацията и въобще в съзнанието, но много е така възторжена баба, не че като визия от върна баба. Ти мисля, беше 4-5 години с връзки, дали ще вредиш да се хване за ръчичка? Не, никога. Ма той тук няма да има, както ти си ги намъкнал твоите дечица с връзки, тук няма да има такова. Какъв ще е критерия? Ти, Ники и изпълнител. Да ти кажа честно, за да избегна всякакви провокации или опити за такова, аз ще бъда въздържал се. Ще бъда в комисията, но ще бъда въздържал се. Така че никой да не ме безпокои да натискам за това и младите. Ники Кънчев ще му дадеме пълната власт, той да се нагърби. Да. А може и да се корумпира, ако иска. На устата ми беше. Някой по-заможен татко може да се отбити да... Това е сигурно. В България това е начин на живот. Колко още възможности за децата има? Тоест, дали няма някакъв ограничение? Не, да спуснат... възможността ще бъде... ще бъде възможността. Като мисля, че, период, в който може. Към 25-6 април, мисля, че... Или 18. Значи 18 април? 18 април е срока за подаване на документ. Ема виж, като има доста записани деца, така че... И сега вече ще има богат избор. Ники Кънчев. Да, няколко пъти го подчерта Ники Кънчев, че... Виж, те са явно от Макдоналдс са търсили, как да кажа, баланс, изявен привържен към ЦСКА, защото Ники Кънчев си е и част от процесите и на армията, които с връщането на Гриша Ганчев участва той. Ти си синия емблема. Макар че те усещам, че си благосклонен към събитията, които се случиха на армията. Тоест, връщането им в първа лига, обединението на Литекс Етрополей, взимането на лиценза да съществува това. Вишко, аз да ти кажа, първо Левски и ЦСКА, според мен, са най-важните звена в българския футбол. Винаги са били най-важните звена. Те са като скачени съдове.
без един отбор първенството кучета го яли. Разбира се, че съм положително настроен към това да има отбор на армията, който да се казва ЦСКА и който да е противник на Левски. Аз съм, до голяма степен съм това, което съм, благодарение на ЦСКА, на тия сладури. Защото съм им вкарал толкова много голове, че съм ги забравил даже вече колко са. Но това е в кръга на шегата. И истината. Значи в фолклора, сред хората, сред привържениците, какво ще се говори за този ЦСКА е едно. То никога няма да спре. Това ще остане и през годините. Но когато имаш един отбор на армията, който се казва ЦСКА и който издира срещу тебе като ръководител, като треньор, като футболисти, да се говорят глупости, аз не го приемам. Излезни, победи го и говори каквото си искаш. И другото, което е, когато нашите привърженици започнат да ходят на матч срещу ЦСКА по 1000 човека, по толкова колкото ходят на Герена, това означава, тогава те ще покажат, че не признават, че това е ЦСКА. Ама като ходят по 10 000 на Васил Левски, за мен това е признанието. Каквото и да си говорим. Значи, каквото и да си говоря, и кой каквото иска да си говори. Да, лозунгите, историята. Лозунгите, да, това са запалянковски неща, това са неща между привърженици. Те да си го правят и да си говорят каквото си искат. Лошото е, когато от ръководители, от треньори или от футболисти излиза това. А същевременно да излизаш и да те бият като тъпан. Голямия син Котарак, Наско Сирако в нашото студио на Ринга. И другия път да има и котки тук. Не е само Котараци тук да ни... Ама не такива, само на снимка. Истински. Оригинални. Оригинално интервю за кампанията на Макдоналдс. Едно българче на финалите на световното първенство в Русия това лято. Между 6 и 10 години, което ще придружава някои от футболистите на откриването или на финала. Още веднъж погледнете в сайта mcdonalds.bg. Благодаря за изключително откровенното и така директно споделяне на доста истини за български футбол и в личен план, и в клубен и национален. Надявам се, че първо ще има много кандидати и след това новете ще оцени жеста, а пък вие като зрители любопитни неща, които чухте в студиото.